Внукът на Янка и Георги Атанасови е привлечен като обвиняем за убийството им, съобщиха днес от апелативната прокуратура във Варна. Зверското престъпление беше извършено във вилната зона под манастира на 23 ноември. Извършени са били множество следствени действия, като са разпитани над 20 свидетеля. Същия и следващия ден. На следващия ден, само 36 часа след и за разкриване на това престъпление, са били събрани доказателства за авторството му. Това е внукът на починалите, 21 годишен, неосъждан, криминално непроявен, който е извършил това тежко престъпление спрямо тези възрастни хора. Обяснил е пред разследващите, че мотивът му за това е користен, тъй като след като ги е убил, има данни по делото, че е взел парична сума от 700 лева от дома им, а също така е изтеглил и 500 лева от банкови карти. От прокуратурата утре ще внесат в съда искане да му бъде наложена най-тежката мярка за неотклонение – постоянен арест. В момента обвиняемият е задържан в ареста за 72 часа. Разследващите полицаи буквално не спяли, за да разкрият престъплението. В рамките на тези 36 часа разкриха и документираха това тежко криминално престъпление. Именно двойното убийство в Шумен. След като проведахме множество оперативни издирвателни мероприятия, в крайна сметка се стигна до извършителя, той е задържан, както ви казаха. Направихме анализ на нещата и се установи, че това е близък до семейството или познат. Установено беше, че в ранните следобедни часове на 22 неделя внука е закарал дядо си в вилната зона, убил го е, след което се е завърнал, взел е бабата от жилището в града, също е завел в вилата, убил и нея. Особено жестоко престъпление. Металната тръба внукът захвърлил между блоковете в центъра на града и сам е показал на полицаите, когато бил задържан. Тя е с дължина 65 см и по нея са намерени следи от кръв. Дадена е за ДНК анализ. Младият мъж е открит от униформените в дома си, бил спокоен. Лицето е на 21 години, студент е, работи в строителна монтажна фирма. Няма информация студентът да е употребявал наркотици. Има данни за хазартни наклонности. Но може би проблема може да седи далеч още в преден етап така. Може да има някакви финансови зависимости. Предстои тези въпроси са вторични и ще предстои да ги доизясним, но имаме насоки и работим в този смисъл. Аз бих искала да ви кажа още нещо. Този случай е поредния случай на изключително добро взаимодействие между окръжната прокуратура в града и местното подразделение на Министерството на вътрешните работи, ръководено от господин Расим. И в този случай реагирахме много за кратко време. Успяхме да стигнем до извършителя на престъплението и по този начин допринесохме за разкриването на едно тежко криминално престъпление от битовата престъпност. Всички знаете, че битовата престъпност е приоритет за МВР и за прокуратурата на Република България. В този смисъл ви самите отразявате динамиката в нашата работа. Видяхте, че последните три битови убийства в рамките от много кратко време, от незабавно предпоследния случай до 36 часа имаме установен извършител, имаме привлечен обвиняем и съответно предстоят процесуално следствените действия. Много от въпросите, които задавате, търсим точните им отговори, имаме насоки за работа, но тепърва предстои да се разследва това изключително тежко престъпление. Продължаваме противодействието на битовата престъпност в града и смятам, че с нашите действия допринасяме за сигурността и спокойствието на гражданите, дори в тази обстановка, където социалното общуване е малко по-затруднено. Предстои изясняване и на въпроса дали внукът е планирал убийството. Все пак сме още в началната фаза, както виждате, основните доказателства са събрани, да, които ни позволяват да поискаме от съда вземане на най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража. Все пак.
Значи, над 20 години лицата, извършили тежки престъпления, нямат, не могат да бъдат наказани с доживотен затвор без замяна. Лица до 20 години. А в този случай, той е 21 годишен, спрямо него най-тежкото наказание, предвидено в закона, доживотен затвор без замяна, би могло да бъде наложено. И искам пак отново да повторя, че прокуратурата ще бъде безкомпромисна спрямо престъпни посегателства, спрямо всички граждани на Република България, особено за възрастните хора. Това е приоритет нашата работа и ще бъде приоритет за напред. Разбира се, още повече в такъв район е извършено деянието, че хората основателно биха били се страхували от подобен род посегателства, ако този човек не беше, този случай не беше разкрит. И съответно събрани доказателства. Да, и съответно нямаше обвиняемо лице. Изяснява се също какво точно е правил обвиняемият на двойното убийство, след като е извършил зверството. Той се е прибрал, обикалял е из града, пазарувал е, обикалял е из търговските обекти, така че движил се е спокойно. Няма данни внукът да е бил в конфликт с възрастните си роднини. Напротив, не. Отношенията, той е много задължен на тези, на дядо си основно, много го е подкрепил, много го е учил на различни неща. Знаете, отношенията между дядо и внук. Защо обаче този внук пребива с нечовешка жестокост баба си и дядо си до смърт, тепърва ще се изяснява.